Здравейте, приятели! Аз се казвам Теди и днес ще правим какво съм аз с Ники. Тя е моя гост в моето видео. Сега викала. Има реклами. Взела съм телефона на една приятелка. Значи... Чакай, аз още не съм почнала. Чакай сега. И ето тук ще има животни, нали такова. Ние двете ще играем. Върни се малко настрани, бе, човек. Така, какво искаш? Животни или... Просто си избери. Животните са по-лесно, само да кажа. Айде да е животни. Добре. Ох, има реклами! Пет, 4. Не ми казваш думата, просто трябва да ми показваш с звуци или там каквото. Хора, само да ви кажа, това е много странно животно като цяло. Вижте го. Ама много е странно. Някакво... Не знам как да го обясня. Не знам, много е странно животното. Добре, ще дам надолу. Риба. Ама трябва да говориш. Има много такива крака и върви така много гадно върви и така. Стеношка. Правилен отговор, хора. Да, бе. Гълъб. Жираф. Абе, ето това нещо, дето лети в облаците, айде кажеш. Самолет. Не бе, дето лети в облаците, животно е животно. Чайка. Чайка. Пу. Прилеп. Птица. Птица. Ама то... Значи, първото е лемур, второто стоножка и птица. Нагоре ли? Не знам, някаква нова игра, категория по-9. То наново ли почна? Има само две грешни и едно вярно. Ох, тия тъпите реклами. Много малко време ни дава. Давай ти си. Лъв? Не. Животно. Малко. В клетка. Дето е така. Заек? Не. Подобно на заек. Хора, не мога да се ориентирам по нищо. Добре, дай надолу. Животно, което бяга и е с черни точки. Това да не е зебра. Не бе, черни точки! Черни точки. Даже може да се покажеш на хората какво е смисъл. Хора, защо не мога да се сетя? Добре, дай надолу. Змия. Нагоре. Не бе, нагоре. Добре. Това е пингвин. Давай нагоре. Стига да е... Едно позна. Чакай, искам да направя... Хора, защо съм толкова зле? И то и аз съм зле, смисъл. Е време за игра. Повече. Само едно вярно, представете си. Че реклами. Какви са тези реклами, бе, за Бога? Можеш да дадеш малко напред камера. И ти самата ела напред. Ама малко... Чакай, аз ще покажа как. Така. Имаме операторки, които не могат да се справят, братче. Да. Те са си лесни работи, пък не тук. Чакай, така. Чакай, не. Пак. Нещо каза такова. Бързо животно, което бяга. Давай! Не, добре, дай надолу. Дето яде хора. Лъв, тигър. Не. Как така дето ядете хора? Мечка? Черна, да! Мечка. Да, дай нагоре. Не, нагоре! Какво ти става? Животно, което строи бент. Какво трябва да е това, хора? Знаете ли какво е? Дет събира дърва, за да се направи бент. Това е... Как се казваше то? Дето е с Б. Бобър. Да! Нагоре са. Това е правилно. Забравям. Как чакай, какво? Животно, което пуска мастил. Как така е животно, което пуска?
Животно, което пуска мастил, когато е застрашено. Давай, що се правиш? 17, 16, давай. Не, октопод. Обърках се. Добре, нищо, дай надолу сега. Айде, бе. Айде, ти зачита. Как не ти зачита? Айде, дай нагоре. Свърши. Да. 3 позна. Бра, сега. Хора са много добра, бе. Само искам да променя малко секундите, защото направо накрая. Айде. Хора, реклами, как шегувате ли се с мене? 5, 4. Едно нещо, дето буде. Таралеж. Не. Не таралеж. Не, чакай, това е водно нещо. Дето е във водата. Морско свинче. О. Абе, нещо във водата, бе, нещо във водата. Ох, не мога. Птица. Да, чакай. Какво направи? Чакай, сега има такова като... Дето е мишка, ама не е мишка. Нещо подобно. Хамстер. Това е нещо като има рога и е черно. Елен. Нещо бе като... Такова диво животно. Елена не е ли диво животно? Не. Какво е? Бизон. Хора. Това е като... Е нещо такова... Маймуна. Кинг-Конг. Не е маймуна, е нещо, нали, това голямо... Горила. Да. Това е птица, която е с такава човка и... Штъркел. Не, дето... Пеликан. Не. Дето е черно и е по дърветата. Добре, няма да го. От това дето с многото. Пипа. Много краха има. Дето каза първото. Дето така много зловещо върви с много това. Как беше бе, човек? Не знам, няма идея. Дето буде. Айде сега. Таралеж. Пингвин. Това дето да се страхуваш от него. Дето той е страх от това животно, дето е в клетка и е с крила. Папагал, чече. Ето, свърши. Свърши ли? Значи има... 6 верни! Я да покажем на хората. Хора, вижте, бе. 6 верни! Вижте само. Искаш ли пак? Сега е мой ред, хора, защото... Аз съм трудно... Аз трудно разпознавам нещата, така че... Добре, сега. Хора, сега ще... Към мене бе, човек. Чакай, че нищо. Това, което като го докоснеш пари. Как? Пари? Покажи се. Как пари, бе, хора, вие нормално? Дитата жили. Жили, оса, пчела. Не, дито е в морето. Тук медуза. Да! Дай нагоре. Не, надолу, бе, нагоре ти казвам. Добре, хора ли са? Дето е по палмите и е... Да. Маймуна. Не, започва с К. Коала? Да, нагоре. Животно, което е с червено на крилата, има точки. Червено на крилата има точки, това е калинка. Нагоре. Което са животно, което върви бавно. А това е окно. Не, другото на окно. Голямо е, с черупка. Косинурка. Да. Не. Чакай. Какво е Дето това? е в... Грозното. Грозното. Грозното патен. Да! Нагоре. Това аз го вече го направих. Дето е в клетка и е така. Чакай, Дето го каза.
Хора, не мога да се сетя. Давай, ще сетиш. Не, заек, другото как се казваше, то бе. Хамстер. Хамстер, да. Давай, нагоре. Познах, знаете ли? Да. Дете е с дълъг врат. Дълъг брат, жираф. Да, ама горе. Дето като тъжили... Той е с уса пчела. Да, пчела е. Браво. 9! Ай, стига! Има 9! Каква съм добра. Имаме Стига една сега грешка, ти- чакай да си видя. На кой имаш една? Медуза съм грешила и ходзу. Какво? Ходзу има някакво. Значи, коте, Ти го... коала. Чай сега да ти кажа, ти Медуза го позна, обаче ти го даде надолу без да искаш да кажа. Добре, отиди сега при колежката операторка. Айде хора, аз се Стелата. махам от тука и така. Няма страшно, ето и другата колежка. По нова телевизор. Така, давай. Тия реклами. Ето, чакай. Малко напред. Ама малко. Тук вижте каква преграда имаме от раници. Да. Ни бара. Раниците. Вижте хора, хамици. Слагай, взимай. Сега кой някаква пустотия. Само се излагаме тук. Да. Дето е в пещерите и спи през деня. Мечка. Не. В пещерата ти говоря. Прилеп. Да. Горе. Дето ги е страх от това живот. Дето се казвам. Тигър. Не. Дето пуска пайжи. Пая. Дай нагоре. Какво е това сега? Дето бързо бяга. Леопард. Не. Гепард. Не. Другото. Я? Ягу. Ягуар. Да, браво. С хобота. Като мене. Хора, вижте как се излагат нашите. Цар. Тук работи. Нещо дето такова. Морето е така. Плува в морето. Рибка. То не е. Той е като птица, хора, обаче плува. Знаете ли Да. как? Той дето е в морето. Да бе, с... Гъс. Гъсеница. Хора. И това се нарича. Не! Вълк. Да. Той не плува в морето. Ама не, Това дето... Това дето... Чакай, Лай. ма тихо бе, не трябваш да казваш, ма. Това дето смени. Прасе. Дето е ходя по Пътека. пешеходна пътека. Да, Не, дето е другото с черно и... Да! Черно и бяло. Ай, стига, бе. Това дето е като... Дай го Като надължим. Паскал на Паскал Да. твато. Добре, Дето е оранжево и с черни ленти. да. Тигър. Да. Да. Браво, бе! Деца еде на Никуден, да. Да. Гледай си сега, хора. 11! 11 позна! Ай, сектираме. Добре, сега съм аз. Има реклами. Хора, после аз съм с ета. Да, хора, ние след малко ще отидем към военна болница. Да, Към малкия. Да. Малкия Да, мол. аз ще снимам. Не, няма да го качвам. Хора, Добре, 5, 4, 3. 2, 1, така. Ще да се покажа на хората. Бяга, не, черно е, от цара Лъве. Черна пантера. То не е царя. дето плува. Езерата ме беше. Пеликан. Ами и ние сме нещо такова, ама... Какво смени? Г? Тя го каза. С? Гъска. Ами, Това не е за огация толкова. много голяма грива. Лъв. Да. Черно е и обикаля Да бе, общо Гарга. дето е. врана. Да. Нещо То това. също. Да. Какво има птицата? Какво има то? Клюм. Не е клюн. Какво има? Птице? Човка. Змия. Слитърен. Змия на ми. Явор. Айде стига там. Хора, ще дойде и тук. Въпреки, Това е... че това нещо, което е
Бе, съсед, тук има една дълго нещо, дето му излиза така, като е гладно. Мечка. С П. Дето е спагал. Не. Айде, изчезваме бързо. Защо? Да спирам ли? Айде. Чакайте.